Коледа е време за нашите близки и за това на гости ни един стар приятел. Здравейте, аз съм Павел, това е дядо Коледа и вие сте с гласът на Ботевград. Здравейте, има ли коледно настроение? Да, разбира се. Защо? Защото Коледа е най-светлия празник. Добре, клиширан отговор. Какво друго има клиширано по Коледа? Снимки на суфри и трапези по Коледа. От какво ви омръзна по Коледа? Може ли снимките? От сладки, брат. Шефа, От сладки? диабет. Махмурука. Провален шет. И от студа. От студа? Това не го ли прави по-приказно, като е студено си на топло вкъщи да гледаш коледни филми? Са вкъщи. Писнало ви. Сам вкъщи. От сам вкъщи 2. От всичките други три сам вкъщи не ти е писал, само от сам вкъщи 2, така ли? Да. Месът ми са към байките. И вече ми писал тази Коледа. Снежанка. От Снежанка? Да. Това възможно ли е да ти втръсна Снежанка? Не ми дава за това. Не ти дава Снежанка? Да. Коледни песни, определено коледни песни. То ние гнусните песни, брат. Брат, от коледните песни. Какви песни трябва да пуснат? Някакви си нормални песни, ама да ги редуват, не само Jingle Bells и I wish you a Merry Christmas. Santa Claus is coming to town. Вярваш ли в дядо Коледа? Ти ако се облечеш, тогава ще повярвам. Вярвате ли в дядо Коледа? Кото? Вярвам, защото децата им вярват. Не ти им вярват, не много. Не, че им вярваш, но им вярваш. Вярваш в дядо Коледа? Още да. Все още вярваш в дядо Коледа? Ти затова получаваш подаръци? Не получавам. И не получаваш подаръци, що не слушаш? Не. Аз много малко не вярвам в такива неща. Не вярваш в дядо Коледа и получаваш подаръци. Ти не слушаш. Как така не слушам, нали получавам подаръци? Еми тук сега малко... Съществува. Дава ти подаръци всяка година. Да. Ми не съществува. Па да съм уркал, може да съм се другирал, не съм го мързал. Не си го мърдал. Как разбрахте? Ами като очаквах да донесе подаръци на детето, трябваше аз да ги направя. Като си поръчвам нещо и той като не ми носи какво иска ми. И викаш, бе, този дядо Коледа сляп ли е, не чете ли? Ми да, аз по време мислех, че не може чете човека. Защото ми крият подаръците в гардероба. А те знаят ли, че ти знаеш? Да. Видях една вечер, брат, майка ми как си крие подаръците по делхата и... Учахте ли се? О, сълзичка, брат. Там ли е дядо Коледа? Горе! Що си гол, бе? Ето го, дядо Коледа в хотела Ботевград. Къде другаде може да го видите? Никъде другаде, само в Ботевград. Цял живот те чакам да срещна дядо Коледа. Аз даже по време бях помислил, че не съществуваш. Това най-лошото нещо, което си подарял. Не съм подарил лошо нещо, всеки подарък е хубав. Чорапи. Само на пари съм доволен, че такива чорапи. Чорапи. Може би чорапи. Руци, лад. Руци. Бе, няма чорапи. Полагам се чорапи. Може би наистина чорапи. Чорапи. Чорапите, това е най-гадния подарък. Най-гадния. Що? Защото аз мога да си взема чорапи, защото не ми купите нещо друго. А подарявал ли си чорапи? Да. Защо при положение, че това е най-лошия подарък си подарява чорапи? Защото съм гаден човек. Най-лошия подарък, който може да бъде подарен от човек на друг човек. Един изпръскан дезодорант. Изпръскан? Да. Подарява ли си такова нещо? Не, аз съм подарял. Циган. Тостер. Туалетна хартия, пример. Жената. Петка за зъби. Защо? Не обичате ли да си видите зъбите? За малко да ме сказят! Пожелайте нещо за Коледа на нашите зрители. Да не им подарят чорапи. Жени, пари, коли. Да пият. Да пият и да са живи и здрави. Това не е важно. Пожелавам да имат PlayStation 5 и да гледат гласа на Бот. Така звучеше гласът на Ботевград днес. Ако видеото ви е харесало, един лайк ще се хареса и на нас. Абонирайте се с камбанка, за да не пропуснете следващото видео. Не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи, където ще може да видите неизлъчвани откъси, гафове и какво ли още не.